тази песен на легендарната Надежда Хвойнева. Рипни калинки е специалния поздрав към рожденичката. Таня Допаринова за нейните 60 години. Тя дара талантливата ни млада певица има какво още да каже на леля си Танче. И сигурно ще я поздрави и словесно, но аз и мислих и дори го споделих с колегите. Какво се случва при нас? Нашите мъже, музиканти, са не само таланти в това направление, но и по отношение децата, които създадохме през годините, през които сме заедно тук в футбългарско, по-българско, те се проявиха много успешно. И ако Боришчо на Венци Андонов се катери по гардероб, то Дара на Бисер Соколов изучи песента блестящо. Вие не виждате сигурно, освен ако камерите не помагат по някакъв начин, но мама Биляна отсреща дирижира, а татко Бисер е толкова видимо доволен, че просто нямам думи. Ти доволна ли си от песента? Да. Добре дошла, Дара. Благодаря. Как се чувстваш при нас? Добре. Ние така ним от време на време. Има ли нещо, което те притеснява и кое най-много ти харесва? Няма нищо, което да ме притеснява, но най-много ми харесва облеклата на народните носи. Много ми харесва чувството да съм тук. А хареса ли ти как пее Леля Таня преди малко? Ти я слуша? Да. И какво ще искаш да й кажеш? Освен, че я поздрави с песен, сега какво ще й пожелаеш? Тя стана на 60, че поздрави там и Чичо Сашо, той те наблюдава много внимателно. Ами, да сте живи и здрави, да имате много щастие всичките. Ето, това е най-добрият поздрав. А теб трябва ли да поздравим за приключилата учебна година? Как я завърши? Добре. За онези, които не те познават, къде учиш? Уча в Националното музикално училище Любомир Пипков. София. И по кой предмет си най-силна? Математика и български. А пеенето? И пеенето. А инструмент? Кой инструмент? Цигулката съм най-добре. Кой ти каза? Госпожа Благородна Танева. Ето и нейното име да кажем, защото ти много обичаш преподавателите си, нали? Да. Липсва ли ти училището, Даре? Много. Добре. Честно, как би искала да учиш ти? От къщи, така през монитора, или да бъдеш в класната стая заедно с децата? Да. Кое съм в класната стая с децата, с госпожата. Това на кого да го кажем? От кого зависи това? Ти да го кажеш на мама и на тате, защото и двамата преподават в Националното музикално училище Любомир Пипков, пък те да го кажат на директорката, а пък директорката да го каже там, където трябва и въобще ние да не се занимаваме с тази тема. Поговорихме си достатъчно и вие ни разбрахте. Какво точно искаме да ви кажем? Случвало ли ви се да запеете всички деца заедно в класната стая и как звучи тогава песента? Ами, много красиво. А, и това е другата причина, поради която си струва да бъдете заедно в класната стая. Еми, хубаво, поговорихме си, предстои да си попеем, но това ще стане след малко. А Теодор Соколов вече е готов да дойде при нас, да запее своята песен. И като го чух коя песен е избрал, знам колко щастлив ще бъде в този момент нашия колега и приятел на пулта Митко Аргиров, а пък неговите Гого и Боянко. И те ще научат песента и ще им се прииска да я запеят в едно родопско мъжко трио. Стига ми се момнели, навдигай. Стига ми се момнели, навдигай.
Е сега да кажа здравей, Теди! Здравей, добре дошъл при нас! Ние продължаваме така да си говорим. Той, когато се появи за първи път тук, едва ходеше и от тогава ми казва Галя и тук няма Лелю, бабо... Да, така си говорим, нали? Да. На собствено име. Ама да не остане по-назад, като чу песента на Даре и той веднага скокна и си запя. Обаче се питам защо пееш родопско, когато баща ти е откровен шоп от Желинци, кюстендилски шоп, а майка ти от Трявна, севернячка. Ти как си избра тази песен? Ами повече ми отива родопското. Даже вече ти отива родопското. Може би повече го харесвам. Харесваш го? Да. Имаш вече и предпочитания. Позволи ми само, ще продължим този разговор, да кажа добре дошла на друга наша скъпа гостенка, защото тя за първи път се явява тук със самостоятелно участие. Още една именита народна певица Валентина Гълъбова. Тя е солистката на фолклорен ансамбъл Люлин. Там, където диригент на хора е нашия Валю Янков. И ти се явяваш доайен на ансамбъла още от 1985 година. Точно така. Нали от тогава пееш там? От 1985 година се създаде ансамбъл Люлин. Тогава ни събра Добрин Панайотов, след това ни пое Валю и продължаваме и до днес. Сега с Валю сте неразделни. Да. И Тоня Янкова не завижда на този хубав творчески контакт, да кажем шеговието ние. Не завижда. Детска учителка си в град Банкя. Не изоставяш обаче народната песен. Не, от 85-та година не съм спряла да пея. Добре, а като детска учителка пееш ли на децата? О, пея. Пея и децата поемат и пеят и харесват българската народна музика. И сега като слушаш Теодор, какво си мислиш? Мисля си, че има бъдеще. Бъдещето е в нашите деца. Виж колко гордо е изправен Теодор. Винаги се явява така. Имам усещането, че ако развее и байряка, ще бъде още по-убедителен. Не, той го носи отвътре, излива песента. Той идва от едно пеещо и свирещо семейство. А за удоволствието от песента ще си заговорим сега, за бъдещите мечти с музиката. Мечтаеш ли за много музика? Каква музика? Да. Мечтая как да го кажа? Мечтая да се реализираш. Да се реализирам като пианист. О, ти отиваш в класически инструмент, да. Колко години вече свириш на пиано? Ами, 5. 5 до сега? Да, 5. Кой е преподавателят ти? Госпожа Мариана Шикова. Така, и продължаваш? Да свиря. По колко часа на ден свириш? Аз не мога да ги изборя. Непрекъснато си на пианото. Не е чак толкова. Добре, при предното гостуване ти ми каза нещо, което за мен е много важно. Че вкъщи майка ти командва. Промени ли се тази ситуация и това дава ли отражение на да, пианото? Да, промени се. Как се промени? Баба командва сега. Баба ти дойде в... Коя баба? Севернячката или шупкинята? Шупкинята. Как се казва? Баба Райка. На баба Райка да подготвим една специална песен. Това ще стане след малко. Какво си мислиш ти за това пеещо и свирещо семейство? Това ли е българското семейство? Това такива е ли трябва да са? Това е българското и дано повече такива български семейства има. А такова ли беше твоето семейство? Я да те върна сега към твоите детски години. Ами, моята баба пееше. Майка ми не, но баба е пяла и е била много добра. Къде? В пеене. Къде? Кога? Ами, по нейните си времена. Тя е от тук, от Клисура, близо до Банки едно село. Да. Дядо ми е от Радомирско. Той пък ме научи кое да кое село, игра. Моля? О, не знам. Това Радомирско. Да знаеш, моля те, аз съм от Прибой Радомирско и искам да ми кажеш следващия ще път, разпитам, като дойдеш. Да. Много Но е той ме пък научи да играя.
Била съм по-малка от момченцето тук, когато си спомням за първи път ме хвана, имахме едно радио от старите, хвана ме за ръка и казва, хайде да поиграем. И аз викам, дядо, аз не мога. Той ви казва, ще слушаш и ще играеш в такт. И аз викам, добре де, дядо, какво е това такт? И той ми казва, това дето вика, ръц, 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 това било такт. Та на 3 години съм се научила да играя в такт. И това ли те запали, за да тръгнеш с песента? Имаше ли ги по това време големите певци, освен игроорци? Ми, не си ги спомням като малка, но като се заслушвах, винаги ме влечеше да слушам тея предавания с народната музика. И сега не те ли влече нашия микрофон, за да ни запееш Катерино Моме, пък ние да се разиграем така, както ще го направят и в македонския ни край, и не само. Къде идва любовта ти към македонската ни народна песен? Ами, дядо ми, въпреки че беше от Радомирско, първата песен, която запомних, чух от него, беше
македонска. И така ми легна и пея всякакви песни от цяла България, но най-ми лежи македонското. Така като те срещне човек, ти създаваш усещането на спокоен човек, уравновесен, удовлетворен. Това от песента ли идва или има и нещо друго? И от песента, и от професията, и от характер. Има ли бъдеще фолклора ни? Има. В неговата чистота? Има. И забелязвам, че напоследък интереса към българския фолклор започва да никне още от малките деца. Още 3-годишните в детската градина се заслушват, заиграват и с удоволствие ходят на народни танци, пеем народни песни в групата. Харесва им. Харесва им на децата. Ти усети ли колко критично те слуша и наблюдава Валю Янков? Ами те ще продължат като пораснат, като тръгнат малко детенце, докато има интерес, продължават децата. Нека, щом това казва детския учител, няма как да не се случи. Искам да продължим с песента ти. И то с онази песен, която няма как да не запеете и вие, защото «Ой, девойче» е любимата ни песен. Thank you.
Време за раклата на скат. Нека я отворим. Всяка година през месец юли с огромна радост отбелязваме поредния рожден ден на голямата народна певица Славка Сакутова. Който и да ме попита, веднага ще отговоря точно, че нейната рождена дата е 6 юли. А миналата година, когато трябваше да ѝ честитим, падна се ден събота, Славка беше тук при нас, ние заиграхме и запяхме заедно и пожелахме щастлив път към 94-ти рожден ден и ето, че той отмина съвсем наскоро. Затова нека сега и пожелаем и още веднъж да хилядиш, Славе, да си ни жива и здрава и пак да ни дойдеш на гости, а сега ни пей!